Миличък или миличка или там каквото си, мога само да ти кажа, че преди да ме опознаеш, не дай много да коментираш аз каква съм, за каква си мисля, какво прави така нататък, какъв ми е бил характера. Защото ако искаш да знаеш, от всичките видеоотговори, които съм правила, да съм била сериозна на максимум 5, разбираш ли? И то макс. На другите само се лега и правя простоти. Да, по принцип е така. Обаче това не означава, че наистина смисъл извън интернет съм такава. Ако ме познаваш, ще да видиш, че няма нищо общо. Смисъл не съм по цял ден лигава. И през повечето време даже съм сериозна. Обаче това означава ли, че на всички видеоотговори трябва да съм супер сериозната, да съм някаква намръщена, примерно. Да знам, аз си го правя тъй, че да ми е яко, изобщо ми е без мнението за другите, ама изобщо присъна с работа ми, разбираш ли? И не си мисля за някаква принцеса, както ми казали, така нататък. Това, че ми бяха написали, че съм имала голямо самочувствие, съм си мислила за най-красивата, аз го написах, че изобщо не е така. В смисъл, определено не съм някаква супер грозна, разбираш ли? Не съм мисля за най-красивата, просто не съм грозна. И не знам, мислете си, че имам адски голямото самочувствие, само че мога да ви кажа, нали, преди да ме критикуваш и така нататък, може да погледнеш първо себе си, да видиш, че всеки има недостатъци и след това предлагаме да ме опознаеш и да видиш, че съм съвсем различен човек. Иначе, благодаря ти за мнението.